касов апарат, банков терминал и Android. Всичко това в едно. Приятели и колеги, представям ви най-якото изделие, което пускаме на българския пазар за 2026 година. Tremol STS. Касов апарат с възможност за плащане с банкови карти, независимо с коя банка работите, и с Android и Google Play, на който може да се инсталирате каквато искате програма за продажби. Съвместно разработено устройство от нас, SmartTech Systems и фирма Tremol. Знаете, едни от най-добрите производители на фискални системи в България и не само в България. STS Tremol е супер готино и супер мощно, супер тънко и супер компактно устройство. Може да изпълнявате абсолютно всички операции по продажба и приемане на плащания само с това изделие. Изгледайте този клип до края. Обещавам да бъде супер брутално интересен и полезен за вас, защото това нещо работи с всичко. Това нещо не ви ограничава по абсолютно никакъв начин с кой доставчик на програма за продажби и с кой доставчик на платежна услуга вие ще работите. Естествено, от фирма Tremol и от фирма SmartTech Systems, и двете български, много сериозни български семейни компании. Айде да видим какво сме ви приготвили, за да ви очароваме. Без да губим излишно време, започвам да ви разказвам защо това устройство е толкова уникално и толкова универсално. Това е фискално устройство. Т.е. това е касов апарат, който печата касови бележки. Фискалната памет му се намира ето тук под капака. Естествено, тя се пломбира, за да отговаря на абсолютно всички изисквания на наредба H18 или N18, по различни начини я наричат в България. Но така, специфичното какво е тук? Освен, че това е касов апарат, той може да приема и картови плащания посредством своят NFC четец, т.е. тук вие може да плащате с безконтактни карти или директно с телефони Tap and Pay. И същевременно това е Android 13. Android 13 с Google Play Store и Google Play Services. Тук е ключовото нещо. С Google Play Store вие може да използвате което си искате приложение за продажби. В нашия случай ние сме инсталирали няколко. Аз ще ви направя една демонстрация тук с програмата Incopos и вие сте абсолютно независими от към доставчик на платежна услуга. Тоест в момента вие може да ползвате платежна услуга от Viva, но утре да решите да работите с ДСК. Инсталирате си DSK SoftPOS и започвате да приемате плащания от DSK SoftPOS с това устройство. Или пък преценете, че не искате DSK SoftPOS, искате някакъв друг, примерно на Unicredit, или пък на Почтенска, където виждате, аз съм ги инсталирал тук, или пък, например, на ОББ, как се казваше на ОББ, DigiPOS, мисля, че беше, DigiPOS, ето го, DigiPOS на United Bulgarian Bank. Инсталирате си DigiPOS на ОББ, правите си договор с ОББ и започвате да приемате плащания с SoftPOS на ОББ. По аналогичен начин вие може да работите с Incopos или пък с TremolPOS или с някаква друга POS програма, няма значение. Ако се смените доставчика на софтуера за продажби, просто си инсталирате софтуера за продажби на този доставчик. Естествено, той трябва да поддържа комуникацията с фискалните устройства на Tremol, но те се поддържат почти от абсолютно всички доставчици на POS-системи в България, така че вие сте абсолютно независими. Т.е. когато решите да сменяте доставчик на платежна услуга, не е нужно да си сменяте самото устройство. Когато искате да сменяте доставчик на услуга за продажби, вие не е нужно да си сменяте устройство. Имате едно устройство, което е универсално и работи с абсолютно всички. Супер тънко, супер компактно, супер леко. Това нещо просто е изящество. Гледайте за каква красота говорим.
Така, какво друго имаме? Имаме камера, с която могат да се сканират съответно баркодове. И сега ще ви покажа какви операции може да извършвате, като ще ви покажа демонстрация в Инкопос. Отваряме си една продажба, поръчваме си тук един сандвич, един куп сандвич. Така, казваме, че ще платиме с карта. Програмата ни дава възможност да изпечатаме директно фискална фактура, която е в фискалния бон. Завършваме операцията. Програмата вдига апликацията за плащане, която в конкретния случай е Viva Wallet, но тя може да бъде всяка една друга, която си изберете. Завършвате си транзакцията и устройството ви изпечатва директно, освен фискален бон, фискална фактура. Аз ви показвам директно целия сценарий с издаване на фактура. Ако на клиента не му трябва фактура, може да издадете само касов бон. Например, ето ви фискална фактура. Фактура, която е вътре вградена в фискалния бон. Съответно, имаме възможност и да завършим продажба без фактура. Не всеки един клиент има нужда от фактура. Казваме, ето ви, куп сандвич, ще платим в брой и ще отпечатаме само касова бележка, т.е. фискален бон. За този фискален бон, ако клиентът ви поиска допълнително фактура, вие може да издадете фактура допълнително. Няма никакъв проблем. Ако клиентът е забравил да каже, че иска директно фискална фактура. А ако искате, може да издадете и фискален бон и фактура. Ето сега ще ви покажем, ще платим отново с карта, но ще направим по този начин нещата. Касова бележка и печатна фактура. Завършваме продажбата. Завършваме си плащането с картата. Плащането минава и програмата какво прави? Издава първо касовата бележка и след това издава и фактурата. Тук имате реално фискален бон плюс фактура. Отделно по този начин. А може да имате и, както ви показах малко по-рано, фискална фактура, която си директно в фискалния бон. И още по-якото сега ще ви покажа как може да пуснете и кредитно известие директно от това устройство. За целта трябва да отидем и да намерим справки. Отиваме в справки, отиваме в издадени фактури, казваме днес, тук може да се пуснете всеки един период, който на вас ви трябва. Избираме си някои от фактурите, например тази фактура номер 11, задържаме отгоре и казваме издаване на кредитно известие. Искаме или искаме да издадем кредитно известие. Кредитираме стоките, които искаме да кредитираме и от програмата печатаме директно, автоматично сторна операция. Кредитно известие. Ето. По този начин. С това устройство могат да работят абсолютно всички търговци, мобилни търговци, които приемат плащания в брой по банка и с карта. И през това устройство печатате директно фискални бонове. Имате Play Store и имате възможност да работите с какъвто искате софт POS доставчик. Ето тук аз в момента съм инсталирал Viva, OBB, MyPostGlass, DSK POS, POS на Unicredit, POS на Пощенска банка. Абсолютно всичките софт POS на банките и на небанковите платежни доставчици работят на това устройство. Android 13, както вече ви казах, с 3 ГБ RAM, с 4 ядрен процесор, с 32 ГБ storage. Това устройство просто е чук. Това устройство е всичко, от което имат необходимост мобилните търговци и търговците, които работят в обекти, които не са толкова натоварени, изнесени обекти навънка, там където е необходима батерия. Да, батерията е 5000 мАч на 7 волта, издържа на много бой, издържа много часове работа. И да, както ви казах, чакайте малко, ето тук, пак ще ви направя демонстрация с Инкопоса, само да го запалиме, но тук това може да е Инкопос, може да е Мистрал, Микровес, каквото са сетите.
всичко, което може да се качи в Google Play Store и да се инсталира на Android. Може да си го инсталирате на това устройство и да работите с него без абсолютно никакви проблеми. И ето тук цъкате си на баркодчето и може да сканирате и баркодове с вградената камера, която е отзад на устройството. И така, мили хора, мисля, че разбрахте защо това изделие е толкова брутално и толкова яко. Просто не мога да ви опиша колко е готино. И тук много важно, идва и с преинсталиран безплатен софтуер за продажби, където може да си вкарате артикулите с техните имена и да си правите продажби без да плащате за софтуерни лицензии. Ако ви трябва нещо функционално, с повече опции, с повече функции, като например ето това тук нещо, после тогава вие може да апгрейдните това устройство и да изпълнявате много функции с него, доставки, списване, ревизии, да издавате фискални фактури, да извършвате всякакви други операции, но стандартните операции, които са продажба на артикули, издаване на касов бон и приемане на картови плащания, са с безплатен софтуер, който получавате с това устройство. Так, плащане с карта, казваме, че искаме да платим. Завършваме операцията. Програмата извиква доставчика на платежна услуга, който може да е ДСК, може да е каквото се сетите, може да е Viva, може да е MyPOS. И програмата ви завършва плащанията, печата касови бележки и така. Tremol STS вече е наличен на нашия сайт за предварителна заявка. Първите доставки ще изпълняваме от средата на април, около 15 април нататък. Така че който иска първи да се здобие с това чудо на техниката, с този универсален касов апарат, с който може да издавате фактури, кредитни известия, да правите продажби, да приемате банкови плащания и още много други, заявете си го през нашия вебсайт, така че да сте сигурни, че още първите доставки вие ще получите вашите устройства. Целувам ви, обичам ви. Аз съм Данчо от SmartTech Systems, а това е Tremol STS, мобилният банков терминал с касов апарат, който е просто чуден. Благодаря ви искрено за подкрепата.